Здравейте хора, аз съм T-Rex37 и тук с мен е върколака 2482 и днес искате ли да научите някои любопитни факти за големия черен бегач Карабус Гигас. Големия черен бегач Карабус Гигас е вид бръмбър от семейство бегач. Помните видеото за виолетовия бегач, нали? Да, но този е съвсем друг вид. Този вид се нарича черен бегач. И заедно с големия син бегач са най-големите бегачи не само в България, но и в Европа. Достигат от 4 до 6 сантиметра. Така, ларвите му приличат на големи черни гасеници, които обаче живеят на земята под камъни или дънери. Хранят се с охлюви, земни черви, както и с други дребни насекоми, както и с голи охлюви. Не се отказват и от мърша, което е отвратително. Ларвите също се хранят с охлюви или с, например, ларвите се хранят с охлюви и черви, както и с голи охлюви. Те линеят до 5 пъти, както винаги почти. За около няколко месеца се превръщат в какавиди. И от тях излиза големия бегач. Този бегач е изцяло черен, няма дори един цвят, а отдолу е в отблясъци на черно. Понякога има виолетово. Да, но това не е... Не, виолетовото не е по този вид. Виолетовия бегач е този. Помните го в предишни видеа, нали? Ако не го помните, се върнете. Влезте в канала и го потърсете, но се върнете после и в това видео. Среща се и малкото се появява през април, както и през май, юни, юли, август и до септември и до октомври. До октомври може да се види, понякога и до ноември. Те живеят в гори, както сигурно предполагате, както и поливадите и в дворовете. В България се срещат доста видове бегачи. Този вид има много здрави челюсти, с които разкъсва и разчленява жертвата на части. Ето. Ето, вижте го. Разкъсва жертвата на части. Друг вид, който е също красив, се нарича, знаете ли как? Се нарича Карабус ауратус. И той е зелен на доста оттенъци и цветове. Така да продължаваме с фактите. Значи този бръмбър често може да бъде видян да обикаля из тревата или по пътеките в горите. Денем се крият под камъни или пък се разхождат за плячка. Повечето пъти нощем излизат. Погледнете го какъв голям бръмбър е. Сложили сме му това дърче, за да се крие. Има хора, които си гледат бръмбъри и за да го хванете ви трябва кутия или много сръчни ръце, за да не ви избяга. А за да го гледате ви трябва пръст и едно парче дърво и доста мъх. Защото тези бръмбъри обичат да са на диво в горите. Срещат се не само в София, но и в селата най-много. Ето вижте го. Хора, я само паузирай за малко да ви покажем какво имаме още. Значи тук имаме буков сечко Моримус фонереус, женски, защото е с по-къси антени. И естествено нашия бръмбър. Тези два бръмбъра ги хванахме преди малко. Съвсем преди малко, ето вижте ви. Този хапе се опитва да хапе. И сега ще видите. Те изпускат и разни токсини. Моримус фонереус го видяхте в... Се го виждали в други епизоди, нали? На фактите.
Скоро мисля да правя топ класация. И хора, надявам се да ви е харесало видеото. Аз бях TXT7. Не забравяйте да струшите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моя канал с камбанка.